Здравейте, фенове на Ride Now! Отдавна не сме се виждали. Имам да ви представя нещо страхотно, което е гордост и чест за мен. Доста време го разработвам и мисля, че вече сме на етап, в който мога и да ви го покажа. Това тук пред мен е един фойл, обикновен фойл, не е електрически. Той е даже, още по-забавното е, че е надувен и може да си го прибереш в тая чанта зад мен, е там където е. Ето я. Навиваш си го на ролка и си го прибираш вътре. И разработката се състои в това, този фойл, който не е електрически, да го направим да изпълнява ролята и на електрически фойл, и на електрически фойл асист. Разликата е, че едното се движи само на мощността на двигателя, а пък другото ти позволява да си ходиш до определени места, да си хващаш вълни или да си го караш на уинг. Така, сега да ви покажа, който не е запознат, как работи тая машинка. Тук имаш една такава перка. Това ти е голямото крило. Тук имаш една такава перка, стабилизатор. Тия двете хитрости се монтират на една... Сега ще ви покажа. На тая. Газарийка тук. Така застават. И фактически, като ги свържеш, отиват отдолу под фойла. Какъв е резултат? Това нещо по принцип, като се движи във водата напред, това крило, поради наклона му, създава лифт и повдига цялото това съоръжение нагоре. Това се монтира с болтове, сега ви го показвам, защото е било сглобено. Така се повдига нагоре. И сега най-забавното е, че тук е закачена мачтата. И сега ще ви покажа мачтата какво прави и този целият лифт къде отива. Значи, ето, това е мачтата. Мачтата в тая част е закачена към оная металната пластина с крилата, а пък в тая част е закачена отдолу на фойла. И на практика тя стои ето така под фойла и го вдига този целият сърф във въздуха. На практика летиш върху перката. Летиш обаче, ако има кой да те дърпа. И сега, тъй като не постоянно има кой да те дърпа, тук Ride Now ви представя последната си разработка. Това е, може да му казвате Foil Assist, може да му казвате и Foil, както искате му казвате, няма значение. Тук обаче сме направили една система, която позволява това цялото асембли да се мести нагоре-надолу по мачтата, което като ти е горе, ти позволява да го засилиш фойла колкото искаш, да го дигнеш на фойлинг и оттам да си го цъкаш с краката или да си го караш на крило или да си го пускаш по вълни. Тогава идеята е това нещо само да ти помогне да те засили достатъчно да се разлепиш от водата и да те дигне на перката на фойлинг. Ако обаче го преместиш тук в долната част фактически, тя за да си го представите стои така, наопаки. Ако искаш да го преместиш в долната част, тогава можеш да го караш изцяло на мотор. Така, тая перка е супер специална. Отваря се и се затваря. Когато я развърти, центробежната сила я отваря, двете перки се отварят. Когато спреш да даваш газ на мотора, водата я натиска и тук отпред се затваря и гледайте колко обтекаема форма има. На практика не ти пречи да фойлиш. Така че това нещо продължава да се пързаля дори когато мотора не е включен. Тук имаме една много прилежна кутийка с едни много готини щуцерчета отпред, които ти пазят да не се напълни кутията с вода, защото вътре са чудесата. Батерия, Ride Now типа на бордовете. Контролер, доста корав. Тая система е много мощна, защото е на високо напрежение направена. Естествено всичко е вътре херметично. Тук си е с уплътнител и така нататък. Има си Power бутон, запалене и общо взето всичко стои в кутията. На практика няма никакви други портове, освен тия трите щуцера, т.е. шанса да се напълни с вода е нищожен. Така, сега следващата работа, която ще ви показвам е това дистанционно,
То е с бежично зареждане, защото няма порт за зареждане. Това дистанционно си има екранче отгоре и съответно на екрана виждаш цялата телеметрия на борда. Температури, скорости, обороти на мотора, тока на батерията и всичките тия работи, който го интересува ги гледа, който не го интересува няма нужда да ги гледа. Имаш газ, обаче тук в този модел имаш и тая газария, че имаш спирачка и имаш заден, който е много плавен, така че ако искаш да го изманеврираш някъде. Тук съм добавил една глезотия на бежичното зарядно, да не се чуеш как да го нацелиш точно къде. Тая работа си пускаш дистанционното вътре и го оцелваш от първия път. Така че това е за дистанционното. Тук има една плочка. Тая плочка се наложи да се произведе специално за този борд, защото той е надувен, както казах, и тук има една неравност. Тук по принцип е мястото, на което трябва да стои задния страп, обаче като се кара на ток няма нужда от него. Тия 4 болта, на практика тая плочка е направена, тия болтове се махат, тая плочка застава там и тук са на велкро стрипове да можеш да ги монтираш, демонтираш ако искаш. Тук отгоре застава кутията на батерията и фактически, сега ще ви покажа как става. Фактически това застава тук отгоре, а пък тая глезотия отива отдолу на борда, където е целта. И на практика за едни 15 минути можеш да си сгубиш борда и да си влезеш, без да се чуеш къде да го завреш в колата и така нататък. Сега, последно, тук е едно много кораво зарядно. Това нещо пълни батерията за 1 час и можеш да караш веднага след това. Има и опция за 2 батерии. Ако се вземе опцията с 2 батерии, едната батерия я караш, другата батерия зареждаш. Може да караш без да спираш. И тук има 2 осигурителни колана, които функцията им е през тая плочка. Ако велкрото не ти е достатъчно сигурно, през тия двете точки отдолу имаш хоризонтално и вертикално закопчаване чрез тия двата колана и можеш да си секюрнеш кутията, да си сигурен, че няма да ти изпадне. Няма такъв шанс, но всеки лут с номера си може някой да иска да си го закопчава допълнително. И така, Ride Now вече произвежда и фойлове, и фойл асистове и така нататък, всичко по поръчка. Съответно за всякакви дъски, за всякакви мачти. Тая конкретна мачта никъде не може да я намерите профайла, затова е сканирана и по профайла е направен този под, който държи мотора. За всяка мачта се прави по-отделно. Ако имате нещо стандартно, става по-лесно, разбира се. Значи този конкретният е RRD, обаче може и на Axis, може и на Gong. Всичко, което е на пазара, може да се прави. Съответно монтажа отгоре на дъската пак е къстъм, според дъската. Така че, ако имате някакви такива мераци, да се пързаляте по водата, там ограничения няма, доколкото знам. Няма ограничение на скоростта, няма ограничение къде можеш да го караш, поне за сега. Така че, заповядайте. Ние сме готови да ви посрещнем и да ви измислим решението за вашите летни забавления. Това е за сега от нас. Ride Now, Картел.